Бежански маршрут през Черно море. За такава опасност предупредиха преди дни от гръцкото вътрешно министерство. Именно по този сценарий в момента в Бургаския залив се провежда тренировка на военноморските сили и на гранична полиция. Сега с повече информация оттам включваме Николай Василковски. Ники, какво се случва при теб? Добър ден от морската гара в Бургас. Виждаме как в момента министър-председателят на България Бойко Борисов беше посрещнат официално преди старта на учението. А учението ще се движи по един класически сценарий, който се развива всеки ден в Егейско море. Това е посрещане на един плавателен съд, в който има мигранти. На тях ще им бъде оказана помощ, ще бъдат, разбира се, задържани, арестувани, след това оказана помощ, ако има нужда от такава. В учението ще участва в регатата Дръзки, която можем да видим, ако колегата насочи камерата в тази посока. Това е всъщност първият български кораб, първият български военен кораб, който беше въоръжен по стандартите на НАТО. Освен него, освен този кораб, в учението ще участват още два военноморски катера на военноморските сили и граничен патрулен кораб на гранично поделение Бургас, както, разбира се, и хеликоптер Пантер от военноморските сили. Предстоят интересни сценарии, интересни ситуации, които ще тренират нашите войски да бъдат в готовност за реагиране, ако бежанския поток се пренасочи през Черно море. За тази опасност преди няколко дни гръцкият военен министър предупреди, че е алтернатива на вече затворения западен маршрут. Този бежански маршрут всъщност тръгва от крайбрежието на Турция, минава през Дарданелите, Черно море и, разбира се, стига до нашата страна. Точно по този сценарий, по този път, ще бъде изтренирана подготовката на българските и гранични полицаи, и военноморски сили да реагират адекватно на една потенциална опасна ситуация, свързана с бежанците. Ние продължаваме да следим как ще премине цялото обучение. Повече подробности в новините в 19 часа. Информация на Николай Василковски. Благодарим ти.